Нямам батерия вече за видео. Аз имам. Изчакай, не го пускай, изчакай. Свърши. Няма. Влез си поиграй малко на мокриса, бе, голяма работа. Влез до гърдите си, играй малко, пускай го там. Целувай го. Цъкай, мама. Сега искам да го дигнеш водата на мокриса. Живее, вече. Ще живее. Трябвало. Тегай вече. Той малко да се види, че го има. Айде, пускай. Той ще иска релакс сега доста. Той е скапал на цяло. 5 часа е, братче. 5 часа и 10 минути. Ама ли дишаме, Кости? Шамандурат. Влез да ти гърди. Тъй те са намокни. Телефони имаш. После долу да се вземе. Георги! Няма, не ще. Бърса, това е правда. Вършим, да стои 1-2 часа за големи.